Честит празник, скъпи приятели! Как си прекарах деня? Едвам станах. Мама реши да ме изведе на разходка, ама аз си умрях от студ и бързах да се приберем. Може да има много играчки, но най-интересни ми са чорапите. Една хубава игра може да стане и без играчки, не е ли така? Нищо друго не мога да размятам така добре, както майчините чорапи. Пък и тя не може да ми се скара, защото днеска е празник. Ще е срамота. От много игра хвърлях чорапите във водата, та всичко се разплиска. Нищо дей, ще си почистя, аз съм културно куче. Както знаете, кучетата много обичат да се крият под завивките. Само че така се убих, че не мога да изляза. А сега де, къде е изходът? Как ще се оправя? Ето, излязох. Мале, щях да се задуша от толкова мотаене. Ама, какво да направя? Днес нещо ме е избило на игра. Потребна малко и след 5 минути пак ми се преиграе. Вкъщи даже имаше и трапеза, и специална питка. Ядо я раздели на 5. На мама, на баба, на дядо, на къщата и на мен. Даже я опитах и много ми хареса. Накрая се уморих и си полегнах. А после си скрих, защото ме хвана срам от толкова снимане. Пожелаваме на всички също толкова весели дни. Със здраве, домашен уют и много игри.